Скъпи съграждани, ние политиците тежим точно толкова, колкото определите вие. Когато работим добре, печелим доверие и обратното, ако не си вършим работата, полекваме. Защо е важно кметът на Враца да има голяма политическа тежест? Тоест, да бъде избран с гласовете на възможно най-много врачани. На първо място, за мен е важна вашата оценка. Авторитетът от убедителния резултат дава възможност на един политик да бъде обединителна фигура. Само човек с огромна подкрепа може да защити смели политики. В противен случай ще бъде принуден да търси компромиси, което не води до нищо добро. Виждате колко трудно функционира държавата през последните 3 години точно по тази причина. Не бива да допускаме това и в Враца. Знаете, че винаги след местни избори националните медии отличават кандидатите, спечелили с най-голям резултат на първи тур. Това не е толкова похвала за кметовете, колкото оценка за отделните общности. За дружните и обединени градове, които дават голямо доверие на своя кмет и не позволяват фрагментиран общински съвет, вървят напред. Те имат ясна цел, ясни приоритети и не губят излишна енергия. Аз вярвам, че заедно ще направим Враца още по-добър град за живеене. Аз вярвам, че Враца заслужава най-доброто. Вярвам във вашата подкрепа. Купуването и продаването на гласове е престъпление.